Киномонтажистът е специалист, който извършва съединяването на изображенията и звука съобразно сценария, така че материалът да е готов за публикуване или излъчване. Киномонтажистът планира работата си по заданието, следи за съответствието между изображението и звука и за съответствието на материала към зададената тема, контролира работата на техническите съоръжения. Той трябва да е осведомен за новостите и промените, свързани с професията, за да ги прилага на практика и непрекъснато да повишава квалификацията си. За работата на монтажиста са необходими добре развити зрение и слух, сръчност, внимание и прецизност. Важно е да притежава творчески нагласи и способности в съчетание с умение да работи с техника. Монтажистите работят в затворени помещения, в постоянен контакт с компютър и екран. Ползват монтажна маса, екран, видео-аудиокасети, звукозаписно оборудване, компютър. След продължаване на образованието си, монтажистите могат да работят като звукооператори, фотографи, репортери или журналисти. Професионално образование за монтажисти може да се придобие в редица училища, а завършилите професионални гимназии могат да продължат образованието си в специализирани колежи и университети у нас и в чужбина. С развитието на съобщителните технологии и с увеличението на информационните съоръжения в целия свят се разширява и медийното поле. Тези специалисти могат да работят в печатарско-издателския сектор, в обществени и частни телевизии, в филмови и рекламни агенции.